тавана преди малко на предния клип в профила мога да видите, сега вижте за какво става въпрос. Първо искам да благодаря на майсторите, които ми бяха майстори на време, когато бях млад. Аз наистина почнах на 13 години да работя. Имах много добри майстори, съм имал през живота с човек. Някои са починали, лека им пръст, други са още живи. Господ, както се казва, здраве да им дава и дълголетие. Благодарение на тези хора съм придобил толкова много опит, че днескашните майстори, като ги гледам как, ама с този материал това се прави, с този материал това се прави. Нали, така не е редно това нещо. Значи трябва да знаеш с един материал къде каква работа мога да правиш. Разбираш ли, ма не е, това е за тук. Ако го няма вече край, не може да го направим, защото това го нямаме. Нали. Не бе, човек, трябва да знаеш с един вид материал, какъвто и да е, къде, какво, що може да се направи. Разбираш ли, ма? И вярвайте, аз наистина съм почнал на 13 години да работя и първата шпакловка, когато се учихме да я правим, беше фарбова шпакловка. Носиках ги в едни варели, готови и слагахме, през сито се минаваш това нещо и нямаше такива маламашки, като сегашните или ножове, няма. Има мастари и плюс гетрахсова такава маламаша имаше от гетрахс, правена. Много си представяш, баси майката, много съм дърти.